Оран, в това обучение ще ви преведем през подготовката, която трябва да направите, преди да започнете процеса на оран с плуг, стъпките, които трябва да предприемете по време на оранта, и действията, необходими след приключване на работата. Подготовка за работа. Първо облечете работната си престилка или гащеризон и се уверете, че сте взели необходимите предпазни мерки. Преди да използвате плуга, е важно внимателно да прочетете ръководството за поддръжка и потребителя на машината. Също така, не забравяйте да следвате инструкциите на предупредителните знаци. Закрепване на плуга към трактора. Сега ще обясним как да прикрепите плуга към трактора. Уверете се, че между трактора и плуга няма хора или животни. Преди да направите каквито и да било връзки, включете ръчната спирачка на трактора и превключете предавката на неутрално положение. Закрепете долното и горното рамено на свързването с щифтове и скоби. След като се уверите, че тракторът и плугът са на равна земя, бавно върнете трактора обратно към плуга. Внимателно подравнете триточковите свързващи рамена с точките на закрепване на плуга. Свържете хидравличните маркучи към хидравличните изходи на трактора и се уверете, че са здраво закрепени. Когато изключвате плуга от трактора, следвайте стъпките за свързване в обратен ред. Ако трябва да се извърши някаква поддръжка или ремонт на плуга, първо го поставете на равна земя, спуснете го напълно на земята и вземете необходимите предпазни мерки. Използвайте стабилизиращия крак, за да предотвратите преобръщане на плуга. Транспортиране на плуга до полето. Уверете се, че всички връзки са сигурни и че няма разхлабени връзки. Стартирайте трактора и проверете твърдостта на връзките. Повдигнете плуга с помощта на хидравличното повдигащо рамо на трактора и тествайте основните му функции. Използвайте предпазната ключалка на хидравличната система, за да предотвратите повреда на плуга по време на пътя. Затегнете опъващите вериги, за да предотвратите разклащането на плуга по време на транспортиране. Работа с машината. След като прикрепите плуга към трактора и направите необходимите настройки, започнете процеса на оран на полето. Работете с плуга на правилната предавка и скорост, както е посочено в ръководството. Уверете се, че в зоната за оран няма никой. Поддръжка след работа. В края на работата паркирайте плуга върху равна, твърда повърхност. Проверете лемежа, отвала, терена и ботуша за износване и сменете всички износени части. Проверете болтовете и гайките във връзките, като затегнете разхлабените и заменете повредените. Защитете лемежа и ботуша от ръжда, като нанесете грес. Проверете затечове в хидравличните бутала и маркучи. Проверете налягането на въздуха в опорното колело. Ако предпазният болт на монтажната секция на плуга е счупен, не забравяйте да го смените с нов със същите спецификации. В края на сезона съхранявайте плуга на затворено място, което не е прекалено влажно. Благодарим ви за вниманието.